Виж какво, аз съм сложил преди години... Съвсем лежерна игра. Чуй, съвсем лежерно преснимаме мелодия на годината, при което, за да не се виждат тези кецове, ми дадаха номер, който го няма в природата. 4-5 номера по-малки. На Николай Колев има малък крак. И Николай Колев ми дадаха някаква така обувка, аз бех като японка. Ако пак този номер го правите... Не, не, не. А какво за Русия, че отдеве аз те прекъснах? Е, Русия, за примерно, те... Аз обичах много да щъкам налево-надесно, тюдя-сюда. И още зато въведах тази мода в Русия. Да. Това беше, може би, причината да ме изтърпат и да ме канат толкова често да работя няколко годинки. Да не ми дадеш 2 леви. Не, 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 няма. Не, питам. Лево и дясно. Левата. И какво правим сега? Айде, готово. Сега се отпускаме на дивана. Кръстосам си краката и почваме. Бързаш ли? Имаш ли време? Добре. Казано честно, всичко ли ти е наред? Ами, в това чудо, човека, който е писал тези думички и този тест, вика, ей, човече, ти дето си въображаваш, че всичко ти е наред, съвсем не си вред. Той е каламбур. Имаш ли нормално кръвно налягане? В миналото имах ниско. Сега, по времето на КТБ ми го дигаха непрекъснато, кръвното. Да, да, да. Общо взето, в момента съм така... Не да знам, не го гледам да не го мера. Гледам да не се... Виж, кой човек много-много не трябва да се мери, да се вманячава, защото колкото помериш, става все по-страшно. Това е като живота. Колкото по-ревнуваш, толкова повече такова. Добре. Такова. Прекаляваш ли с ракия и вино? Еми... Как си тук с черния дроб? Би трябвало добре. Черния дроб... Също ми... съм дали как ще ти кажа няколко хапчета за черен дроб. Добре. За реки и за вино. Е, човек трябва да си попива, защото света става по-розов, може да те избие и на музика, и на секс, разбира се, да. Което е хубаво. Ако те избие, въпросът е жената да не е до тебе. Стана ли чудото с теб? Кажи. Чудо ли е станало с мен? Кажи! Еми, тази песен, Голямо сърце раздеряние. Еми, чудо... Еми, виж какво е. Чудото е, че... трябва да правя един молебен и по-умен човек от мен каза, че оцелях благодарение на интернет и на Бога, защото няма такъв идиот като мене, дето не прави никакви видеоклипове, не се явява сутрични блокове, не плаща на музикални редактори, не спи с такова, да, и други. И накрая пак оцелях. В това отношение трябва да се гордея, че това си е за гордеене.